напускаме кръстовището на булевард Сливница и Янош Кониади и се движим към кръговото кръстовище, което е на булевард Сливница и улица Атанас Москов. Или кратко казано метро. Да, кръговото под метро. На влизането в кръстовището с кръгово движение, според табелата, която указва броя на лентите, дясната лента е за първи и за втори изход, лявата лента е за трети, четвърти или пети изход в както е в случая. Ето е табелата. Ние сега ще излеземе на пети изход. На пети изход ще излезем от кръстовището. Тоест се пристрояваме сега в лявата лента, преди да навлезем в кръговото. Движим се в кръговото кръстовище. В лявата лента, след като ще напускаме на петият изход. Продължаваме да се движим в лявата лента и напускаме кръстовището през лявата лента.